Както казвам винаги, ЦСКА е на снимка да ги видиш, искам да ги бия. Би за да те уважава. Ей, кока вижкав грозник, свипа си Ален Делон. Ужас. Нямам познат резултат скоро. Кока, та. Отново добър ден, виждаме се в нашите прогнози. Първият матч от програмата е Добруджа Левски, българско първенство. Знаем, Левски е лидер в групата. Борят се за първа шампионска титла след 17 години. Мисля, че е толкова. 17 години е доста сериозен период. Нямат място за отстъпление Левски. Единствено ги устройва и само победа в Добрич. Този матч ще дам точен резултат 0-1, като мисля, че Левски доста трудно отбелязват повече от 1-2 гола. Видяхме и последните им победи, които бяха и над Локомотив Пловдив, и над Берое с по един гол, така че за това може би ще дам точен резултат 0-1. Следващия матч в програмата е много спорен двубой Интер-Рома. Интер са с 6 точки пред втория, ще се стремят да победят, за да запазят това статукво, но пък Рома са с амбициите да гонят участие в Шампионска лига, така че също им трябват точки. Тук бих дал точен резултат 1-1. И край за днес, за нашите прогнози.